Здравейте хора, вие сте с втория ми клип на FIFA 2015 Ultimate Team. Както знаете от първия ми клип, ние сега ще играем, за да влезем в първа дивизия, в 6D. И така, чакайте само да видя дали имах спринт. Фитнес дей, аз пък спринт. Ако някой иска да ме пита за колко съм си взимал футболисти, да ме пита в YouTube, където качвам клиповете. Опа. И там да ме пита, ще му отговарям. И така. Само не мога да меря фитнеса, бе. Ето. Моля. Значи, Руни е добре. Охо. Така, ще купя. И да играем. Може на петия ми епизод, когато събера пари, до тогава аз няма хапка, за футболист ще направя един пак опенинг или може да ме предизвикат и да правя челендж, прости там и други неща. Например, да ми казват и някой по-добри от мене, кои футболист да си вземам. Например. Ама сигурно ще направя пак опенинг. Това е сигурност. Да се надяваме, че моят телефон ще може да се играе с джойстик. Нали, защото нали може на джойстика на Xbox. Може да се играе с него. Да се надяваме, че ще стане. Ако стане, ще е много яко и ще ми е по-лесно. Там ще мога да правя по-други финтове. Мога и да започна и да снимам на PlayStation, но когато свърша поредицата на телефона. То няма да е скоро, защото ще снимаме на други игри. Например, може и да почна поредица на F14. Ако някой иска още да се изтегли, пишете ми долу в коментарите и аз ще му кажа откъде е просто да се изтегли. Безплатно е. И аз не разбирам защо я махнаха от Google Play. Бахте несмислената работа. Извинете за цинизма. Така, Филип Луис. Да ви кажа, че Руни... си го взимах за 13 000. Според мен е много добра цена за такъв надежден футболист. Даже е много ефтина. Вижте са. Опа, айде да гъбки. Футболист! Вратаря на противника ви отбор го направих на нищо. Може да сменя стадиона, защото Сантьяго Бернабеу вече устаря. Защото вече Сантьяго Бернабеу устаря и мога да си сменя на Барса. Че ми избяга името. Мога и да снимам и на Сан Андреас.
На различни игри. Пишете ми на кои игри да снимам. И така, Руни, какво великолепно копване на компании. Се на вас ще да подаде. Се опита да подаде към Руни. Но Руни сега остава назад. Сега. Ди Мария за 21 000 си го взимах. Мисля, че пък да не говорим за Еден Азар. Еден Азар 54 000. Просто събирайте пари от... За да купите такива прекрасни футболисти, събирайте пари от... Много играйте купите. Купите са поне по 5 дена. Ви, както мене, аз, за да съберате, и аз играех 10 пъти на ден една купа. 10 по 5, 50 пъти съм играл. И по 5000 купата. 50 000 са си 50 000. Пък ако и пуснат някоя на 6, бах тя души. Още 10 000? Не. Още 50, 100 000. Не. Аз имах една купа, където съм играл 72 пъти. Не знам защо те я подавам. Сега да видя колко е станал дълъг. Дали е станал дълъг клипа. Не. Пишете ми в коментарите, ако искате. Така гледате кой е статистиката на топ футболист на матча. Най-добре футболист на матча. Това е Руни с един гол. Ди Мария е втори и Джон Тери е трети. За първи път защитник не ми се случва. И така. Ще се опитаме да... Когато пуснат нови пакове, аз със сигурност, защото от Бундеслигата кой да ми се падне, освен Нойер, Мюлер и такива подобни. Мега пака си е мега пак. Аз може да си купя пак. Ето е такъв пак от 15 000. Охо, да е тук на късмето. Бах якото. Който са падне. Добре. И хора, това беше от мен. И от втория клип ще се видим, когато се видим.